Здравейте, малки приятели! Добре дошли в магическия свят на умната лисичка. Днес ще се отправим на удивително приключение, за да открием някои пернати приятели. Готови ли сте? Да започваме! Нашата първа птица е малка, цветна и обича да лети бързо. Можете ли да познаете коя е? Правилно! Това е чудесното колибри. Колибритата са експерти в летенето и обичат да пият нектар от най-сладките цветя. Сега една птичка, която може да срещнете всеки ден навън, дори когато е студено. Срещнете нашия приятел връбчето. Връбчетата са невероятни, обичат да скачат и са винаги настроени за забавления. Слушайте само как пеят и чикчирикат радостно. Сега е време за една пъстра птица, която обича да чука и трака по дърветата. Познахте ли коя е? Това е пъстрия кълвач. Кълвачите издълбават хралупки в дърветата, които използват за къщички. А сега, кой обича ярки цветове и забавни звуци? Срещнете нашия тропически приятел папагалът. Папагалите имат най-страхотните клюнове. Те са перфектни за достигане до високите клони, за да могат да хапват от своите любими плодове. Каква ярка птица! А сега е време за птица, която символизира мир и любов. Поздравете гълъба! Гълъбите са нежни и красиви. Те са символ на спокойствие и хармония. Сега, кой е готов за среща с нощната птица с големи очи и пухкава перушина? Да, това е бухалът. Бухалите са експерти в летенето в тъмното, благодарение на техните специални крила. Каква уникална птица! И сега, представете си птица, която обича да се забавлява и е умна като мен. Това е враната. Враните са изключително умни и могат да научат различни трикове. Дори могат да се научат да броят. Вижте само как се забавляват. И сега последната, но не по значимост, срещнете кралят на небето – орелът. Орлите са символ на сила и свобода. Те имат мощни крила, които им помагат да се издигат високо над облаците. Каква величествена птица! Това беше, малки приятели. Надявам се, че ви хареса нашето пернато приключение днес. До следващият път! Продължавайте да изследвате и да бъдете любопитни. Довиждане!